После ще чакам да се връщаш през ваканцията. Като заминеш да учиш, ще ти помогнем да си намериш квартира. Ще поискаш таблет малко след като изхвърлиш роботчета, камиончета, войничета, куклички. Ще чуем първата ти песен. Ще ти купим първата китара. Всичко ще ти омръзва бързо. Всичко. Целият хол ще бъде в отпечатъци. И ще викаме владжията през месец. Баща ти ще смени колата с по-голяма, а аз никога няма да откривам дрехи, които да ти стават. В началото сигурно дали ще казвам пишкахме, хапнахме, оригнахме се, болни сме, добре сме. Но преди това ще трябва просто да те има. OLX подкрепя двойки с репродуктивни проблеми. Разберете повече и се включете на mama.olx.bg.